Какво ти си? Видео. Слуша, баба, много. Ама бебита, бе. Не е пипала нищо. Ама бебита, тук бебито, его. Другия дете да види. Дето са едел сити, тук его сити, виж, его, тук е, едното ухо, тук. Къде е другото? Другото деди направо се хапи тук. Се хапи другото ухо. Ама, айде, бе, мусунко. Бе, ти обичаш, нали, бе? Бе, деде си. А? Ти обичаш, нали, бе? Бе, бошуното. О, днес как и ти направо ще го бият, направо ще го скубат. Айде. Ето. Шери на колозета, бързо. Бързо прибира. Много бързо се казва. Другия дядото направо папито се еде усите. Абе, чакай, бе. Ема. Чакай другото се. Тук. Ето тук в сенчето. Ето къде е. Чакай малко. Тук. Другото сенче. Чакай. Ой, майко, гледай ти, чанта, да? Дишарма. Набързо го ядем тук. Ох. Диша. Е тук. Направо мисленцето, ей. Ето мисленцето тук. Ето къде ей. Ей. Ама. Ту. Ама. Ето го. Ето го, бебито, ето го. Ама. Днес какички да го видят, къде е тук от момици? Ама, дрехите големи за него, ей. Ей, чакай, ей. Ей, сърце ми. Ей. О, боси. Ама. Ето. Айде, се спими сега. И папарите иска. Папарите. Емо, къде са папарите? Емо. Къде са папарите? Къде са днес папари? Къде са папарките? Ей. Ти на кого приличаш? Пената на мек прилича, ли? Ама не. Колкото расте, друга е става. Ей. На кого е той момиченце тук? На кого е той момиченце тук? Няма пена, майко. Има пена. Ей. Хесна майко. Веди.